Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин Атанасов, държа да отбележа, че в никакъв друг случай не бих взел думата по Закона за съдебната власт, защото не съм юрист. Но постоянните включвания на господин Мартин Димитров ме провокираха да вярвам, че всеки може да се изказва по всякакви теми, по всякакво време. И държа да ви изкарам от една доста опасна заблуда. Господин Атанасов, господин Димитров, гласуването тук, в Народното събрание, е явно. Първо, защото ние сме политически орган. Второ, защото сме част от представителната демокрация. Тоест, ние гласуваме явно, защото нашите избиратели ни контролират. Суверена ни е гласувал мандат и ние сме тук с този мандат, а не със съвестта си. Нашата съвест е съвестта на избирателя. Надявам се, че не искате да пренесете този принцип и върху един орган, който трябва да е абсолютно независим и деполитизиран. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Анастасов. Без връзка с това, което каза уважаемия